Отклонението между двете секции на блок Калофер расте. Наклонът вече достига 15 градуса. Това твърдят обитателите в опасната сграда. Те живеят всеки ден с пукащите панели и скърцащите дограми. Кошмарите им ги преследват от 30 години, но решение още няма, въпреки изпратените десетки жалби за помощ до общината и държавата. До сега нищо буквално не се направи по въпроса. Затова сега сме решили да направим сдружение за санирането и дано нещо да се направи за този блок, защото той прогресивно се уляга. Отклонението горе между двете секции е метър. Може и повече да е станало. Ние със собствени средства нищо не можем да направим. Страхуваме се, естествено. В пътуващия блок живеят 48 семейства. Те негодуват, че в напуканите им жилища има постоянни ВИК и електрически аварии. Една от версиите защо Калофер се е разцепил на две е... Тук е имало много къщи, много такива шахти. Когато са правили основите, тук са прирязали една водопроводна тръба и са я запушили с един дървен чеп. И когато ние правихме жалби, направиха шлиц около блока и откриха тая тръба, тя като фонтан изригна. И това е помогнало. Повечето обитатели са принудени да подлагат и изравняват мебели, за да не ги гонят из стаите. За една седмица виж къде отиват. Вижте ъгъла там недолу. То се вижда. Е така. И в кухнята ще ви покажа пукнатините. Напълно тук е изливано, заравнено, като трап беше терасата. Хората се надяват отговорните институции най-после да им обърнат внимание, преди да се е случила някоя трагедия. Тивиан ще следи какво ще се случи.